Ragazzi, però te li faccio un picci piedi, però se non hai sentito il video, hai sentito un prai in triciotto. Dove triciotto è? E tu va, questa qua qui via. Triciotto è tra lo se, crash pad, ma lo dare a grappler non è vero crash pad, a quel vero crash pad, si sta e tutto va. A tra la donevo, non tosso donevo, taccace. Думаю, стрела достаточно близко, за что удары авторика. И правда, вот цель там черненько, мы что со скейпсом. Кто трясет, как ты видишь, это таймер Агора. В принципе, не сам, но 83 минуты бил вверх на него. Сам сейчас это будет цель, чем 20 наимного. Не сам, это просто бьяха. Цела страшно гледане. А, и пишете, трябва да гледате видеото, пишете дали искате да говоря или не. Утре задължително ще говоря. Ще видите нещо. Но... ако искате Роти от Ри... Аз ще го нарека това Роти от Ричард. Ако искате да говоря, да го пишете да оцеля три чатовете, я бы в комментариях, если не искать. А, смешно, все надо, говоря. Если говоря, получили три чёрта. Та идея, сами три чёрта, где взят от один ютубер Сома. Готина, но упрай на хуй монтажи. Тут я припрочу видео, тебе внеряйте за него, гляйте ему видеото. А самите трикшопи е почнен да правят според мен е най-добре трикшопа. Може да не е най-добре, но е най-любим. Макс. Просто. Той започна всички да спад, краш пад, трикшопи. Те ги започна. Той вдъхновен съм от него. Не го видях за преди три... Е, гледал, виждал съм и преди три чотва. Виждал съм и преди три чотва, но... Не съм се опитвал да ги правя. Но сега от това Мачи... Не е какъв си, не той, а е Мачи. От него... Почна да три чотва. И даже може и скоро да почна в истински игри. Но няма да ги заснем, защото, както знаете, има една настройка на конзола. Това се е май свичскрин, или не свичскрин, но работи доста като Майнкрафт, като сте с двама играчи. Отгоре единия, отдолу е другия. Вижте, буквално в една игра. И ако от единия такова, единия там... на целия три чорта, вие ще ги навиждате, вие ще виждате много малко, че вие няма да ги убеят. Но не знам, отново пишете и това, ако искате да правя. И още не ме пишете. Дайте ми идеи за клип, защото няма. И се абонирайте! То е абоната Байнчка. Казва се ми го отбегли. Най-сетно го оцелих. За вас беше доста кратко, но за мен беше едно дълго изживяване. Те, че се надявам видеото ви е харесало, знам кратко е, но... В принцип, ако бях почнен на самото начало за опит на този три чорт, нямаше да. Те, че се надявам това видео да ви е харесало, ако вие се абонирате за канал за още такива и лайкнете видеото. И отново ви казвам, напишете три неща в коментарите. Идеи за клипове ми дайте, ако правя трикшотове,
договорили и още едно нещо и питах да забравя какво беше. Айде би я поне с пълни за не, ще се... Какво беше? Да помисля... А, да. Дали искате да снимам клипове как правих всички три четата? Ама ще е на Switch Screen, май се казваше. Такова. Да... Направя три чатове, но при вашия малък екран не ще ви е по-трудно да гледате. Ти че аз мисля, сега къде ти достана, пък ако вие искате, разбира се, ще го направя. Айде, да виждаме.